Айде сега с другото пръсте. А, така. Браво. А, така. Айде сега с това пръсте. Браво. Баба, ела лорка да ти даде да папаш. Бързо. Айде. Дай на баба да папа. Дай на баба да папа повечко. На баба да папа. Дай баба ти да не заслабне повечко. Дай, а така. Трябва да мене тия родени ви причат. Дай. Ни ти трябва. Тук бе, типа, къде ще си ги взималите да ги махаш тати? Да стоят ли, ало? Да. А, така. А, така, кога друг път мамо ще дадат да се цапаш? Никога. Сега използвай днес. Да. Ти по колко ще надеш? Не, малко под мен, ти просто ти. А, така. И я, мамо, ела да ще даде лорка да папаш. Бързо, ела. Ела, мамо. Ела тук, мамо, да ти даде лорка да папаш. Ай, виж как папа. А, така. Не, видя ли? Що много? Нали, после може да са... Ма те ги има почти всичките деца. Не, почти ги има. Ама ще бъдат различни. Мъничко. Че ти дорекал гафът на другото собрано. Бедите хора са паднали. Абе не бе така, де се мари? Вижте, ако не 11, например, правиш да се върши. Да, да. Добре, и ние Бог да ще платим. Какво не ще платим? Лепна ти ръчички. Ела. Още не е готово, не е готово. Не, още, още, давай, не започнай. Айде бе, ти път спочинал. Майка ще не е почнала още. Ама нека да ви запечатам и аз да разводя да имам доказателства. Майка, аз ще ми изтрия цица. Що? Те, защото не мога да иде като ние. Кой да иде? Оле, лето, гледай какво съм гледала. Повлявали с мини кафето, че да върши. Ще реш ли? Държи я да еде. Вземи я. Айде, бърчичо, бързо да папаш. Айде, папай си. Айде. Отлекам се. Да, така. Нищо. Ето, какво да направим сега, как бърмчи? А, така. Притачи си. Притачам си, да. Притачи. Тук ли да ги сложим? Тук ли баба да ги сложи? Ох, смъркулярата, ела баба. Тук ли да ги сложи? Те ли бабче? Я стани права, стани. Ела да сложиш купли. Ела. А, приивчо, ела да е две години. Ела това да ги сте. Да, знакте, Уилър е този дясно. Стария този, който ме е облякал в кафе, ще го помолим да ме разсъблече. Я си махни ръцете от устата, махни ги. Ела, айде да видя не се опитва да изглежда като в кучето си. Просто е ял развалено сирене. Я се обърка да видиш. Вижте с кукурка прави. Майко, че ми мързи въщени ми измахни. Махни си пръщите от устата. Ей, гледайте! Ми иди тук те да го вземеш. Ела, обърни се назад. Ей го дай. Махни си ръцете от устата, Лора. Ей го дай. Аз имам малки деца и знам какво е да казваш хиляди пъти. Ето ли, да. Знам, че звучи изтъркано, но е едно от нещата, които... Ела ти я да взема. Никога да не забравя, какво значи. Ето, ето. Я виж, ледецът, какво прави. Аз не съм ти само кученце. Виж, има ли куче? Трябва да ти сменя гащичките. Виж, какво куче? Това е мирно детенце. Не си, ало пак пастърма. Ей, пусни го, това е мое задължение. Сега, сине, кажи си молитвата и благодари за това, което ти се предлага. Лорки, айди на здраве. На здраве. На здраве. Всяко малко момиченце, тъй скрити надежди. Лори, я дай да го върши. Лорка, Лори, яла да види бабато й. Дай, Лорче, я дай да го видя той, какво е. Представяме ви новите файбърфис, не само чрез изпуска, но и полезни за очите. Ще ги намерите по лицата на толкосища и цялата страна. Я питай ми лице, съди и чичуица.
Питай я. Трябваше да бъдам толкова сервиз за здрави. Да ти надим отговорите. Питай я. Питай тя ще ти даде. Това странно препелки на пътя ми. Ама силно ли тази? Няма го на Швейцария за минал. Искам едно такова мече. Кажи, искам едно такова мече. Като дойдеш, ще дойдете ли у нас? Искам дойдете у нас, кажи. Искам. Чичуицу искам, кажи. Силно ли кажи да пече? Да, не, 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 не. Чичуицу искам. Ти можеш ли да пееш песничка? Не вярвам, докато продуцентът... Я изпей една песничка, тъчо. И на мен накараха да гледам тези смешни филми. Лори, изпей песничката. Знаеш ли за зайчето? Кажи, чичуицу искам. Кажи. Кажи и тя ще го даде той меч. Кажи, чичуицу. Искам ти те момиче. Ами на лелецица кажи. Да, не, не, лелеца. Искам чичуица. Яй, кажи, обичкам те. Добре, ама кажи на лелецица, обичкам. Кажи, я се обърни, обърни се. Я кажи, тя мама цеца ли е? Я кажи. Кажи, искам чичуица. Обърни се, кажи. Я кажи, лелеце, где е лелеце? Там ли е? Я го цукай, цукай го там. Цукай го меч. Но обърни се на сам, да го цукаш. Не ми си плавиш. Я го цукай. Цукай го. Когато продуцентите се обръщат към автоматизирания банков резерв, който разпределя наградите от $15,000. 10,000 за първа награда, 3 за втора и 2,000 за трета. Същите тези продуценти, които вярват, че Елвис е все още жив и се занимава с писма на зрители. Те са щастливи, претендентите за награда до 3 претендента на видеоклипа. Те са критиката на цигуларката на Иран и Кривин Трозен от Кирил Лопенхойна. Гащичките на детенцето изпратени от Слин и Крис Алън от Рала и Северна Каролина. Добили си тия толкова? Уважаема публика, след малко ще ви пуснем до туалетната. Но в момента ми трябва да ваше си посме. Сега. Кой ще спечели наградата от 10 000 долара тази седмица? Ще разберем и след малко. Гащичките на детенцето на Лини, Крис Алън от Рада и Северна Каролина. И вътреш 10 токен, за как да се отворят. А за завоевателят на 10 000 долара и най-смешен клип за седмицата е... Мечка краде риба на Марк Прово и Робърт Лувек от Педек, Бритиш Колумбия. Моля ви, станете, как се чувствате? Чудесно, приятно ми е. Здрасти, Бобки, на мен ми е приятно, че хора се занима пляска. Да, за първ път би го сам за Шонго и Песка едно. Още не минаха години, преди да се плъзни тази мечка. Защото някакъв години сте стояли на брега. Що пъдиш, деш? Вече не ще ви кажа. Не, не. Не ви ли се наложи да отдъгнете малко? Ай, дайте лук. Да, не разбира. Ако се върнете и се случи това с рибата и мечка, чао. Чао. Пак и дайте лук. Пак. А сега основно ми въпрос... Я кажи нашето куче, как се казва голямо? Пак, пак, на леля цеца кажи.
Не, не, цеца, кажи. Ай, ми си главата, кажи как си да хочеш. Такава работа с нея, може да палиш и меч. Е, без съмнение, радвам се за вас. Дими главата, кажи бъти. Страхотни сте, благодаря. Силно. Бък. Ма гледай ли на цеца? Бък. А това е. Бък. Е, това беше най-добрата реклама за тръв, която някога съм виждал. А преди тези мили хора да си тръгнат по удушевени, може някой от вас да протегне ръка към тях. Но не бързайте, защото е още доста рано, тъй като участват в състезанието за 100 000 долара. А следващия път камерите да не спират. Къде, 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 както трябва? Благодаря, не е далеко. Яка ли за Филипини? Ребива! А това я. Хей, ръчички, хей, гибе. Айде пеем ръчички, хей, гибе. Не е лесно обаче да избереш най-добре. На японски подрехте начин, не е определя. Избира на клиента. Я пе, хей, ръчички, хей, гибе. Намираме българското за такова. И смятаме, че е подслужда на нашата. Я пе, мила, моля, мама. Я кажи на колко се видим. Я скучи на лоб, скучи. Мале, колко си голяма. Лора, айде, че тръгаме, баща ти и тръгна. Хайде, давай, Ана. Я се обърни на сама. Лорки, окей. Е, тръгнах ми си, тръгнах ми. Не, не, аз борил снега там. Старши, оста си отиват, ти тука живе старши. Тя ще ме остава на Любена. Е, тука, тука, в тоя сняг е будни. Я, я, напиле тук, иди удари му черно. Хай, иди го и дани, иди по силу. И дани, как ти е, как ти на там камерата не види. Не, ще падни. Силу го и дани. Силу.